Те ме снимаха при тег, бе, човек, бе, под тяхно крило. Е, така, една камара по 50 старки. Вика, бе, нещо ми се виждаш, вика, притеснен. Избери си от тези заведения, кое заведение искаш да ти го подаря. Колко апартамент имаме ние, бе? Ми вика, 21 апартамент имаме, тате. Веднага утре да се даде един апартамент на моя побратим. А, понеже по ония години, нали там, не знам дали са били мутри, мутри ли са, не са ли, не знам, ти си ходил да пееш и на тях, пял на си. На всички съм пял. На всичките си пял? На всички съм пял, всички ме уважаваха. Всички ме уважаваха. Карамански, лека му пръст и за Жоро ще кажа. А, ето на Карамански. Свирех в Княжево, в една, пеех, т.е. в една кръчма. Държеше един арабин. Да. А едновременно па пеех и в Цигански барон. Така, в оркестра. Централна, да, гара отдолу. Да. Работа в Цигански барон, да кажем, до 10 часа, след това заминавам в другата кръчма. Нощта си па там? Там съм. И арабина ми каза, виж какво, Сашко, за утре, вика, ще дойдат 20, групата на Карамански, 20 човека, вика, сме на, ще има резерве. Ама това кога става? По време на народната музика или вече Сашо Роман? Не, бе, Сашо Роман. Сашо Роман. Направили са резервация, моля те да не закъсняваш. Да. То няма проблеми. Аз не го познавах до тогава Карамански. Пея какво пея в Цигански барон и отивам в Княжево. Ама един притеснен. Ти? Да. Сам не го познавам, е, този, да, човек. Да. И как влизам от входа и той... А, че ми трябваш. Сяди тук до мен. Сядам до него. Това не те ли плаши, бе? И... Всички знаем репутацията. Не те ли плаши това нещо? Какво да правиш, брат? Какво да правиш на работа си? На работа. Вика, бе, нещо ми се виждаш, вика, притеснен. Той на мене. Не знам, викам, може би да съм дигнал, викам, кръвно. И пачатък. Може да съм дигнал, е, кръвно, може викам. Може да дигам кръвно, да. И той готвач. Оп. И вика, готвач. Я вика, направи в една водна чаша, сложи малко оцет, вика, към 50 грама и натроши, вика, вътре чесън. Температурата ли ще си сваля? Не знам, той си знае какво е. Да. Готвача до нас. Оцет, чесън. Вика, гледай сега какво ще правиш. Надигаш чашата и прецеждаш, вика, през зъби. Чесъна? Нали? През зъби. Нема да пиеш, вика. Само прецеждаш през зъби. През зъби прецеждаш. Викам, добре, какво ти казва, правиш? Ужас. И започва аз трябва. И след малко, как си? Викам, по-добре съм. Прави кръвно. Вече не съм притеснен. Не, не съм притеснен. И започнах да му пея. Той мога да... А ти до него ли пееш? До него. Той мога да иска певеца да му мирише на чесън. Той ще обичаше първа родна рожба, сине. Да. А песен човек е лека въпрос. До такава степен се опознахме. Аз като свърших, вика, когато и да решиш, по което и време да решиш, идваш, тропаш и ти се отваря. Станали сте приятели? А, дигам, аз взимам моите колеги с работа и бам в тях, на вилата тук на Боянското. Тропам по вратата и излиза такъв мургав, да, брат, отваря вратата и какво желаете? Буди Иво. Как да го... Абе, буди го, бе. Буди го, Иво, той излиза по бели гашки. Човек, влизай, поврати ме. Отваря хладилника. Ето, гледай какво има тук. Какво ти е кеф, отваряйте, правете, слагайте. Я ще пийте, аз отивам да лягам да спа. А, така. Нагощава ви? Да, това е. Значи, много те уважава. Много. Много те уважава.
Пак така, много, много започваме да общуваме и в апартамента му отиваме и тогава порках. Седнахме, брат, кой не е черен хайвер, препечени филийки, водки, мотки. Дай, дай. Захванахме и охраната си и чака само, гледат. И той отира до туалетната и те на мене, бат Сашо, кажи му, бе, той тебе те слуша, кажи му, вика, че утре имаме работа, вика, в Бургас трябва да пътуваме, бе. Демек, да си ходите? Вика, да легатът пи, вика, че утре имаме работа, бе. Да. И аз викам, добре, бе, Сашо му кажа. Да. Поседехме 5-10 минути, викам, Иво, брат, изморен съм, трябва да се прибира. Две коли, не една, две ме карат. С такова, да, президент. Президента, две коли ме карат. Пак дойде в Слатина в апартамента, имах тогава живее. А ти се тук си завъртиш. Да. По край това сме си. Ражда му се дете. И ме кани в тях. Пиене. Наредил цялата банда. Цялата дружина така наредени. И аз съм застанал от тази страна. Дясната. Ма да, е висок граманен. Но ние столични водки, като ти скара леле, майко мила. И вика на момчета. Ало, групата. Който застане от дясната ми страна, той какъв ме е на мен? И те викат, ми побратим, тате. Той ти е побратим. Точно така. Това е моят побратим. Много, много общувахме. Аз да кажа и за Жоро. Лека му пръс. Работех в... Жоро Илиев, че да не излече е гочи. Жоро Илиев. Ето, лека му пръс. Работех в кошарите. Да, е тук горе пак. Да, в Черни връх. И... идва с охраната. А той не обича охраната... Той като е в ресторанта, охраната да стори с... при него. Той ги гонеше, за да не се, хората да не се притесняват. И като дойде, братиме, ти ми знаеш, вика, моята песен. Е така, една камара по 50 тарки. Ето така, 10 бона. Ето толкова. Те така бе, нека. Как ги гледа? Ето толкова. А за една песен ли бе? Една песен. Коя песен обичате? Гълъбите бели. Естествено, коя да обича? И аз отстрани, така на 2 метра съм от... Да. И му пея песента. Посъп, мой ангел е, на първо гълъбите бели. На 2-3 пъти, так, так, так. Та при тебе. Дали ми парите. Ай. И си тръгна човек. 10 бона. 10 бона? Да, то не бяха всичките, защото ние сме... Ей, да, бе, вие сте за групата, ама се та. Някъде към 10 човека, 11 с оркестра бяха. Много певци, много певици, оркестър голям. Но това и сега си е голема сума за оркестър. 10 бона, приказваш, човек. Много пари, много пари се валяха тогава. Много пара имаше. Който се умял, направил нещо. Който е такива са широки ръце, като мен и широки души. Добре, теб не те ли е притеснявало? Знаеш какви неща са говорили за тях? Аз не знам дали са... Не, бе, човек, той знаеш кой е вика. Дали си виждат такива неща? Знаеш кой е викаше, той е, Жоро. Страшни хора. Абе, те ме взимака при тег, бе, човек, бе, под тяхно крило. Как така, бе, Сашо? Под тяхно крило ме взека. Нямаше тогава GSM апарати. Да. С пейджер. Взека ми пейджер. Веднага на Сточна гара, костюми, два ми ушиха. Стадион Василевски, аз имах определена маса. Отивам, сядам, обядвам и си правя участието. Те ме взека при тях. Аз... Кръшма ли са имали? Не бе, човек бе, самия вист ме взимаха при тях. И какво си правил? Да бе, потяхно крило, протяхна, закрила съм. Да. Това е. И един път той ми вика,
Абе, Сашко, абе, какъв човек си, вика ти, бе? Не мога да разбера, вика, бе. Който дойде при мен от твоите колеги, все нещо му трябва. Та пари, та това. Ти, вика, един път не дойде да кажеш, абе, трябва ми това. Трябва ми, еди какво си, еди що си. И никой отказваш. Викам, благодаря. Мисля, че нямам все още нужда от такива неща. Човек учуден беше. Искаш да ми, чак сега, искаш да ми кажеш, че певиците са ходили при него да му искат... Не ли ходил на участие? Той не ми е читирал имена. Не бе, ма. Но са казал, ходили колеги, са колеги, колеги от бранша, от поп-фолк бранша. Да. Са ходили и са му искали пари. Абе, дай това, дай за това, дай за това. Как така, дай, бе? Човека е давал. И как така? Това е много странно. Абе, странно много странни странно... години. Много странни години, това е, брат. Аре, забачи, ще го разбирам. Ама... Да видиш ти некои с пари там да пее, като тогава пееш и извинявай, ами дай. Ето Иво Карамански. Как така? Той ме е абсурдно. Качва в джипа си, един шарен джип имаше. Качваме в джипа и почва да ме разкарва из София. Това заведение е мое. Това е мое, това е мое, това е мое. Избери си от тези заведения, кое заведение искаш да ти го подаря. Да, бе, човек. Избери си кое от тези заведения искаш да ти подаря. Ще го ремонтирам, ще ти го заведа, всичко ще направя и започваш да работиш. Благодаря, Иво. Прибирам, бях, нали, пак на работа и тъмън отварям вратата да си влизам, вече има GSM апарат. Аз съм в Хаджи Димитър в дискотеката. Пази се, тя беше срещу нас. Пазете. Так, жената, къде бе? Викам, викаме Карамански. Лъжеш. Ще дойда с тебе. А, така, каше. Викам, айде тогава, тръгай с мене. Тръгна с мене тя, с чантето, сложи си чантето под ръка. И на дискотека. Така, в дискотека. Каравара. И Иво я виде. О, маме, отваряй чантата. Тя да отваря чантата? Да, отвори чантата. Обиск. Пари. Видиш ли нужда, запълнира. Човека отваря, човека гледа, взима... дупка и навира. Чантата пари на бота. И вика на Комар. Комар! Комара? Владо Комар. Колко апартамент имаме ние, бе? Ми вика, 21 апартамент имаме, тате. Веднага утре да се даде един апартамент на моя побратим. Веднага утре един апартамент да му се даде на него. Лично. Егати. Викам, благодаря го, но не искам. Е, а не, бе. Ти представи си, ако беше ги взел ти неща. Не искам, бе. Не ли те било страх, че се обвързват с тия хора? Не, че името ти се съзвиста? Не съм мислил за това, дали за такива последствия. Но такива подаръци, благодаря. Абе, ясно, ама това е страшно. Тия хора са страшни. Това са страшни хора. Това са не, хора... аз не съм видял нищо лошо от тях. Е, ти да, ама митовете, аз не знам, защото аз не, тук бе, не съм изобщо бил в част тогава. Не знам, не знам защо хората така мислят. Чул съм тия неща, че това не са били хората... убийци, че това са били изнудвачи, че са занимавали с проституции, че са занимавали с все мръсни пари, бе, че слагат в чантата на жената и мръсни пари. Така, не си ли са плаши от тия неща? Това ми е много странно. Аз не бих никога, човек. Не бих пипнал такова нещо. Не, ти добре не си пипал? Въобще не съм се притеснавал от тях.